кадрите, защото вече съм питана много пъти какво стои зад техниката. Искам всички да сложат левия си пръст долу, така, пред себе си и десни отгоре. И сега ще ви помоля всеки със собствено темпо да почне да приближава, гледайки и следейки двата си пръста, докато достигнат възможно най-близо един до друг. Дръжте вниманието си в това приближаване. Сега вече всички знаете какво се крие за тези карти. Бях в една пещера, където вниманието ми беше приковано изцяло. Влизайте, заповядайте, защото разказвам нещо много интересно. Вниманието ми беше изцяло приковано от един стълпит и един стълкмит, които вече бяха на ето такова разстояние един от друг. Някакъв милимунтър, което не може да бъде обяснено. Това случване, учените казват, че е траяло милиони години. Това, което аз виждах, беше една стотничка, която ги делеше те да се слеят в едно. Обаче те, да застанеш с стълбтом, и те казаха още колко милиони години ще са нужни на това свързване. И тогава много силно ме докосна това нещо, което видях, защото всъщност ми показваше една изключително динамика на случване във време, в което моята глава не може да обхване, старайки се всячески, и за време, което отново не може да си представя за напред. А това, което виждах, ме караше да настръхне изцяло, защото ти виждаш едно отстояние, което е толкова нищожно, толкова малко и толкова динамично. Никога не бях виждала нещо, което да предизвика такова силно вълнение в мен. Споделям го с вас, защото зад тези изображения, тези картини, тези отворени рамки, стои като цяло тази информация за една изключителна статика и една изключителна динамика, които се случват във всеки един момент, в момента сега, тук и сега, преливащи се като едно цяло. Аз идвам от танца, завършила съм танцов театър и дълги години изследвах що е то тялото, що е то начин на движение, как тялото функционира, как се движи, емоционалността, която вътрешно блика от нас. И с развитието на едно изкуство, което се казва моментна композиция, всъщност аз започнах да реализирам много ясно защо фотографията е толкова силно присъстваща във всичките години за мен. И в един момент двете изкуства, които стояха като два фланга, се обединиха в едно. И тогава тези фотографии почнаха да се случват много по-лесно, защото си дадох сметка как и движението, и статиката са едно цяло и те не могат да бъдат разделени. И във всеки един кадър тук има една изключителна динамика и движение и всеки един кадър тук може да бъде усетен от вас като цялостно представление. Моята посока от тук насетне е да мога да работя с двете изкуства, както по-отделно, така и свързвайки ги, да търся какво те
могат да дадат повече на зрителя. В основата на всичко това, зад фотографията и зад танца, стои живот. Неминуемо за мен в основата на всичко, което правя, е живот. Както обясних за това нещо. Не може да се откъснем от първичната си основа. И това, което сме, е това, което излиза навън и това, което правим. Единявайки двете изкуства, аз разбрах, че всъщност и двете лежат на базата на 5 елементарни принципа в живота. И всички ние ги имаме в джобовете си. И всички ние функционираме на базата на тях. И за да завърша, просто ще ги представя, защото те са елементарни и да си ги казваме ежедневно не е зле. Аз съществувам. Десният джоб. Всичко е тук и сега. Заден, ама там си сядаме и не добре. Единството е във всичко. Каквото посееш, това ще поженеш. И петото, за което няма джоб, е всичко това се променя. Всичко се променя с изключение на тези 4. Така че, заповядайте. Само за